Не пропускайте тази неделя, 22 септември, 12:30, в село Маломир, Ямболско, да се включите в силовото шоу Крале на силата. За всички от 4 до 84 години. Подаръци за всеки участник. Тренирайте на лежанката заедно с мен, Кирил Вълчев Скалата, балканската шампионка по бикини фитнес Ели Чанкова, европейския и вице-световен шампион по борба Краси Кочев, републиканската шампионка по скокове във вода Нина Вълчева и топ треньорката по пилатес Теодора Трашлиева. Ще раздадем награди за над 3000 лева от нашите партньори. Музикален гост е фитнес шампионката, топ модел и актриса Ника. Вход свободен. Медийни партньори: телевизия Алфа, предаването Фитнес Мания, Sportal.bg, DSTV, телевизия Деймос, Диана TV, телевизия Ямбол Лайв, списание 19 минути, параграф 21, списание Слава, Трафик Нюс, 2B Консултинг, Дартс Нюс, Гол.bg, Бургас 24, Пловдивски новини.bg. Очакваме ви!